чакаме. Това ми бъде нещо, обаче, защото с помощта това да съм учител. Ако се наложи, иначе нямаше така да... Не бе, моля се, да седми. Добре, само да видим. Това да не е така. Приятели, събрали сме се днес в Народната библиотека, за да присъстваме на творческия портрет на Красимира Атанасова, поетеса, на която тази вечер ще споменем, ще представим нейните последни 3 книги: "Брак по любов", издадена от български писател; "Отключени обятия", издадени от университетското издателство, и "Дуенде", издателска къща Петриков. Първите две от тях са прозични, а "Дуенде" е книга с поезия. Ще имаме удоволствието да чуем няколко думи от обичаната от всички нас и уважавана от всички нас голяма българска писателка Вера Мутафчиева, известна освен това и като задълбочен учен, историк и следовател. След което ще имаме също така удоволствието да чуем спектакълът "Детето", да направя някаква грешка, "Детето в мен заспива", изпълнение на също така обичани и уважавани от всички нас, Ицхак Финци и господин Тодор Близнаков. Госпожа Мутафчиева, заповядайте. Уважаеми дами и господа, не би ли се струват неоправдани протестите, особено чести напоследък, на творческата гилдия, взети като цяло? Макар осиромашели, творците са богати на изразни средства. Ето защо прогнозите им, що щяло било да последва, ако нещата вървят все така, тия прогнози биват чути от публиката. Тя ги взима навътре, потръпва от втълпяваните и констатации, че животът ни е станал бездуховен, удавен в пошлост, в словесна евтиния и разни видове културен разврат. Тъй ставало, понеже при свободната пазарна икономика издатели, справни и театрални менеджери гонили не качество, а пряка печалба. Спомагало обективно за пропадане на българската култура и държавата, която вдигнала ръце от проблемите на творчеството, сиреч престанало да го заплаща. Всъщност проблемът е един – парите, а по-право отсъствието. Може би е време да разберем, че никакви протести, апокалиптични прогнози, мрачни констатации няма да подпомогнат творческата работа. Налага се сами да си търсим цял, както всеки, залюбил се да работи по свой избор и за собствен интерес. Защо ли започвам думите си с тъй банални истини? Защото ми е тъжно, че ние някак по-детински недоволстваме от своето време и пак по-детински отминаваме онова, което то предлага, дори подарява. Не е ли присъщо тъкмо на децата да си въобразяват, че е възможно съвсем всички добрини да се скупчат наедно? Ей така, държавата да ни осигурява материално, а и да ни осигури пълна творческа свобода.
Не точно такава, но дори не и подобна ситуация е съществувала някога и някъде. Тя е изключена по принцип. Та безпочвени са били нашите илюзии, че би се осъществила именно тук и сега. Остава ни да ги забравим, илюзиите си, и да се обърнем с лице към немалкото, което днешното време ни предлага. Свободата, Санчо, свободата. Ако си я представяме в нейната пълнота, тя също е илюзия. Ограничавате нормите на всяко човешко общежитие. Свободата е мислима върху едно единствено поле, измисленото, сътвореното от самия тебе. Там общежитие няма и присъствие. Шири се безбрежност, из която шариш на воля. С кои очи ще искаш да бъдеш възнаграждаван за такова удоволствие? Само по себе си то вече е награда, несравнима с никакви стимули, звания, осигуреност. Разсъждения пак банални, но тъй бива с простите истини. Дойдоха ми на ум неведнъж, когато се вчитам в книгите на Красимира Атанасова. Издаването им би било без всякаква перспектива преди 7-8 години. Тоест, те просто не биха излезли. Не случайно тази авторка пише задъхано, тъкмо от тогава насам, сякаш отприщено чрез обрата във времето. Той се отрази досуш различно върху активните автори у нас, като сне от плещите им тежестта на идеология и цензура. Политически обрат подложи част от тях. Те всъщност сами се подложиха на диктата на публичните вкусове. Нека отбележим, че той също е немилостив, но за щастие разнообразен и разсеян. Прочие, въпросните писатели до някъде изневериха на своя натюрел. Или, кой знае, може би едва сега намериха почва за него. Други направо млъкнаха. Едва сега усетили, че производството им, по правило поръчково, по тематика и стил, вече не е потребно никому. Трети вид писатели, към тях с радост отнасям Красимира Атанасова, нито се съобразиха с читателските вкусове, твърде често пълно безвкусие, нито пък имаше защо да униват. Тя просто и пряко осъществява себе си. И това, което според нея означава свободно творчество. В световната литература, защо не и световната култура, са рядко с жените с натюрела на Атанасова. Би следвало да я определим като мислител, в което не влагам ни капка ирония, напротив. Според разпространено убеждение, жената вижда сетивно, в гама, по-яркоцветна и широка от виждането на мъжа. Жената възприема емоционално и с интензитет, по-страстен, отколкото могат мъжете. Според общоприетото схващане, жените се изявяват по-скоро в поезия, по-слабо в белетристика, понеже прозата е жанр, изграждан върху сложна концепция, изискващ по-многостранен социален опит, по-мисловен жанр, с една дума, и в който бива заложен далеко по-много упорит, хамалски, да речем, труд. Колкото до кондензирането на такъв труд, тази кондензация са най-кратките прозаични форми, афоризмите, философските обобщения. За тяхната реализация жените изобщо са смятани неспособни. Сериозният аргумент за тази присъда е обстоятелството, че в литературата не са регистрирани авторки на посочените форми. И ето ви причина страната ни да се почувства изключение от това утвърдено правило. Името на Красимира Атанасова. Още в ранната й поезия забелязваме подчертана склонност към концепиране. Нейните обобщения се характеризират с категоричност,
присъща на младия човек. Движен предимно от вродена интуиция, не от дълголетно трупане на наблюдения. Колкото по-нататък, толкова по-уверено тя ни съобщава изводите си за нашия живот, за да достигне и до битието като цялост. Знаем, че да бъде разгадан, камо ли формулиран неговият смисъл, сякаш бележи границата на човешкото мислене. Нам не е дадено, отпуска ръце мислещият човек. Но Красимира Атанасова е водена от извънразумна надежда, дърност, нека я назовем, че да разгадае този смисъл, както и пътя, който ще изведе до него, е постижим. Друго яче казано, тя твърдо крачи из стремнината, превзема разстоянието крачка по крачка и не унива. Имаме чувството. Атанасова изобщо не се стряска от факта, че мнозина преди нея са прекратили усилията си, че са останали при тъжния свой опит. Не знаем и не ще узнаем. Констатацията датира от римско време. Трите книги на Красимира Атанасова, които са ни събрали днес, са свидетелство за нейните търсения. Тя търси едрите, основните истини за човека и битието. Най-убедително от тях ми се струва книгата и Брак по любов. Вероятно, зарадето е по-описателна, удобна за възприемане, комуникативна. С нея сякаш извървяваме заедно пътеката от преживяване към обобщение, аргументиране, някак общовалидно. Съвсем логично, Брак по любов се оказва най-известното произведение на Красимира Атанасова. Бестселърът е проникнал и из чужбина. С тази книга тя като че ни обяснява себе си. Задача с повишена трудност е отключени обятия. В нея авторката е дошла до максимална концентрация на мисленето си. Оставаш впечатлението, че под всяка нейна дума лежи дебел пласт от съкращения. Сякак Атанасова е решавала уравнение с много членове в числители знаменател, за да получи сбита, ударна формула. Или пък, в резултат от незнайно просветление, пред ума й се е разкрила внезапна, ярка картина на онова, над което усилно е разсъждавала. Но по звучението си тия пределно кратки афоризми ни напомнят аксиоми. Ако сте отбелязали, аксиомата буди наша съпротива, определен скепсис. Може ли в никой случай не желая да бъде категорична? Това е форма за избягване. Българската публика едва ли е подготвена да я възприеме. Затова е необходима известна традиция. Ние им нямаме. В крайна сметка обаче отключени обятия трябва да смятаме за поредното стъпало в изкачването на Красимира Атанасова към нейната съвсем нелесна цел. Третата от книгите, които са ни събрали, е израз на своего рода завръщане на авторката към нейни предходни опити. Не съм литературен теоретик, но долавям в максимално кратките, едва подредени стихове думи на Красимира Атанасова нещо от японската, доста експлоатирана напоследък поезия във формите на хайко, сякаш родени от полъха на вятъра, изградени от фин пясък малостишие. За самото заглавие на стихосбирката завиждам искрено. Дуем да е не дори понятие, а цяла категория. Непознато доскоро, или поне въведено отскоро в категория състояние на човека-творец, което изразява много и много. Не съм сигурна, че стихове, създадени по-скоро в духа на японската естетика, биха могли да бъдат подведени под слънчевата и злокобна словесна традиция на Испания. Но още веднъж Красимира Атанасова ни доказва стихийната дързост на своето слово. И на това следва да се възхитим. За съжаление, българинът, премерено сдържан,
странящ от всякаква екстравагантност, последователно логичен, мъчно опуска края, както се казва. Сякаш се бои да не стане за смях, да не се открои чрез чудатост. Трябва да признаем на Красимира Атанасова, че у нея боязън няма, че тя най-слънчево се втурва към онова, което днес наричаме предизвикателство. Тя просто ни съобщава какво мисли за себе си, за нас и за света. А всичкото то у нея е огреяно от най-чиста обич към съществуванието. Искам да я поздравя и да й пожелая още дълго да обича белия свят и нас, въпреки несъвършенствата ни. Благодаря ви. За топлите думи. Сигурно всеки писател би бил щастлив да чуе такива думи от писател като нея. И мисля, че Красимира Атанасова би трябвало да бъде така днеска да бъде сигурно нейният най-силен хепи дей. Позволете ми да дам сега място да поканя пред нас господин Ицхак Финци, господин Тодор Близнаков. че познанието е игра, животът. Детето в мен заспива. Сенят, прозрачна хладина, капчица дъждовна, устните на утрото на кваси. Утрото на устните за смяна.
Подземието на душата облак. Сега го извиси към същността си. Небето в тебе бавно се обръща. Стани му роб, защото си владетел. И дрехата, наквасена от дъжд, ще те запомни. Ще я затопли ли камината в сърцето? Ти нямаш спомен от отминалото време. Ти целия си спомен, който пази. Сега го разрови, напук на тишината ти отнета. В шума на думите ще чуеш ручей и твърдостта, легло за ручея, ще те познае. Течи напред. За съпротивата е късно. Пущинак. Вълчицата подземна